Здравейте хора, и днес ще играя Roblox Rivals с моя приятел Дани. И единственото нещо, което искам да направим днеска за предизвикателство, е да вземем 10 победи. Така че ако харесвате такива видеа, абонирайте се за канала, лайкнете ми всичките ми видеа, ако ви харесват. Служете и здравейте хора, и днес... Изправя помпата, дете. Смени го може с М. Другия роб може да го смениш с М. Другия мога, ма сега не мога. Аз Опитай ще се. дупката. Не можеш. Нека ни... Хора, не направя това път играем с Дани. Маги! Ело, Дали. В момента ядем. Аз съм в столче. Играеш помпата. Сложете ръцете и това. Така, най-после. Моята стратегия е само RPG. Не знам дали е добра. Намерихме си нещо място. И сега като бъде просто трябва да давате след пижетата, бих до 120. Той е много бил човек, това е. Хотел да кидеха го вътре. Пате казвам! Острава помпаче! Ето опардяната помпа. Аз ще паза Дането хора. И братата да тук. Си скася лампата. Бързо аз те пазя. Гледай, 201 е в момента, той печели. се случи добре. Папа, дай привет, Виктор! Браво! По живота! Да се преди лицето! Аз просто те следвам тебе, защото ти знаеш посоки. На къде? Следвам те. Тука! 40. Дете дай моя! Браво! Ще изям една мандаринка вече. Ау! Той забака. Директно пъти с плащ. Трябва да гръшкаме. Горе! Стреляй горе там. Пате ти да. Джакис. Пинджоки гонгу. Той трябва да бъде където ние бяхме. Сега би трябвало да дойде тук. Ще го чакам. Кое? Тук ли? Да, тук където съм аз. Където съм аз е тук. Я. Как от... Това до картата. Ядем още една мандаринка. Ау! Ами дай долу. Ау, тук дай долу. Майко, на 15 кръв съм. Ребята, Да, не съм на 15 кръв! Умрях. от кой? Майте, той белия умрях. Басо на бак, ти да си го ударил. Ама умрях от него, защото бях на 15 кръв. И не знам кой ме накара на толкова много. О, да, не виждам да се изкърпи. Удал си с двете кола само.
Дан, ти си долу. Внимай да не паднеш в пата. Как се отнесе? Той не веднъж по неща. Бате, тия дори хакера са. Аз мърдах навсякъде и как ме оцелиха на всеки един удар. Аз ще да правя. Двамата са на компютър. Ела, Ама, дай да го ръстим, защото... Не, е по-добре така. Ама така да се опитай, ти не... И да видно буквал. О, изстреля с гора. Бате, той беше добър също. Аз вече почнах, така че... Така че всеки път почне да свери. Защото 4000 часа направо. Да, което е. Къде е другия? Айде пътеките! Защото ако натиснеш там най-горе, като натиснеш Join, там най-горе 2 в 2, а по-бързо можеш да почнеш игра. Да, трябва да се го пати, ако не пати. А? Трябва да се го пати. Не те чувам. Трябва да се го пати. Да, бе. Ами приеми, Саша, като... Ако правим тази, трябва аз да ти благодаря, че не знаеш. Като... Тук що каза, че не зная. Значи ме наричаш глуп. Как да те наричам? Пати за теб, ако ти кажа, че не знаеш нещо, те наричам. Абе, ако кажеш, че не зная, значи... Абе, Видяхте! С ти помогат. Пътеките! Значи обърна... Къде си, бра? Аз не. Не, тук говорят на този човек. Имаше излезна от играта. Моя съотборник излезна от играта и са сам. И са... Да, не искаш ли да ги убия двамата сам? Добре, аз казвам. Добре. Дай да въда. Единия дет. Убит. Още една точка и аз почела съм. Бате, пумпо. Да,
не трябва да ме се съберат на същото място и ще ги убия. С колко кръв е това? Виктор, виж. О, единия е... Не! Без да искам се сложих пистоляко свен нощчето. Стояко без телевизор. Без да искам се сложих пистоляко с... Стреса. О, той е трайхард. Де? О, той е трайхард. Има снайпер. Ама вече има имбот и може много лесно, много лесно да те снайпи. Да не RPG! Как му бе? Как му украл? Да не ги схожа RPG. Няма патрони да RPG-то. Ами бате заради, то бързо. Няма патрони ти казват, колко ще ми 14 патрона. 15. Не, да бе! Той му обръв, кръпуй тя. Може да я маха. Аз бях в него и го обръв кръп. Знаете ли какво? Хора, кът. Едитър, катни го. Едитър, катни го. Направи точките горе да пише, че ние печелим. Да, ти ще... Да, едитър, катни го. Направи го да пише, че ние печелим. Заби давай. Той почна в игра. Този път се сменях на нощчета. Да, не убий това, където стои 105, след това можем да купнем. След това можем да пръснем други. О, да, не виждам апет. Бате, нищо не се вижда! Нищо не се вижда! Две играхме. Катни го. Катни това клика. Ако сега да играем, те просто срещу две души да които това пачка. Трябва да играем така. Байте. Дане, къде си? Ето. Какво стана, бе? Убили? Да. Те за лава къде ще беше. Бано да е лифна. Вече 1100% стане да се обърне. И да. И за Бокал, ако поете се чели за двата канала. Да. Let's go! Да, най да губим с нощчета. Той толкова лезе. Ама, бате, има помпа, бане. RPG може, RPG. RPG. Това не е RPG. Ами, не знам. Но това няма да играем само точка. Ама аз ти казах RPG. Която... Да, патрон ти казах. Няма как да го вземем долу. Добре, този път се стяга и да го направим на лайно. Последните ми 10
Абе, я така края стига крещила. Тръгвай да не загубим. Айде. Айде, пирайте се! И хора, това трябва да бъде края, защото стана твърде дълго видеото. Само да отворим това. Да, направихме база. О, бисквитка. Дай първо да го еклипнем и после. Ще се свърши. И бисквитка. Ето го. Ами хора, това ще бъде от днес. Ако ви хареса това видео, абонирайте за канала. Абонирайте и се за моя приятел канала. Казва се Shadow Pizza. И той прави готини видеа. Лайкнете на всичките видеа, както си направихме компромис. И да, айде, чао!